Удостоверение по член 87. Удостоверение по член 87 от ДОПК за наличие или липса на задължения към държавата се издава от всеки офис на НАП, независимо къде са регистрирани по лична карта. Законовият срок при изваждане в офис на НАП е 7 работни дни. Ако сте регистрирани в друго населено място, срокът е 14 работни дни. Удостоверението по член 87 може да се извади и електронно в случай, че разполагате с ПИК-код през сайта на НАП. Периодът за дигиталното получаване обикновено е 1-2 работни дни. Важно е да знаете, че има разлика между удостоверение по член 87, издадено от общината. На него се нанася информация за наличие или липса на задължения по Закона за местните данъци и такси. Удостоверението по член 87 от ДОПК от НАП, на него се нанася информация за наличие или липса на задължения към държавата. Срокът на валидност на този документ е 1 месец.